Толкова! Добре, поне лято за мен свърши. Пак съм в София, пак си изкарах зеления екран, който виждате зад мен. Тук горе може да видите моята работа в Ибиса, какви хора срещнах, какво работих, какви парите ходих и така нататък и така нататък. Всички знаем, че четенето на книги е абсолютно оживелица. Ох, тия книги направо. Кой да ти го прави това, като просто можеш да висиш в кафенето и да цъкаш по минувачите, които минават. Но няма нужда, защото аз съм казал, че този канал винаги ще бъде не само за вашия кеф, а и за да може вие да изпростявате, обаче с клас. 20 израза ще ви предоставя сега, изключително основни за български език, така че няма нужда да отваряте тълковен речник или да разлиствате книги. Аз и време няма много да чета книги. Наготово и смляно получавате всичко. 20 израза, без които нашата българска реч би била невъзможна. Не е истина. Израз на удивление от събитие, чието качества надхвърлят онова, което би трябвало да е истина. Например. И даже и гладна съм стояла. Той е колко е проста, не е истина. Сумата изобщо не е малка и ако някой от вас иска да ми помогне, може да изпраща средства в PayPal на вашите екрани. Той е какви кинти кърти, не е истина. Тези думи изразяват преклонение пред непознаваемото, онова, което е отвъд познанията ни за света, но все пак съществува. В смисъл! Насърчителна вметка, която има за цел да подтикне събеседника да доразвие бледата си теза. Е, на това в смисъл, колко пъти съм се натъквал, като говоря с някакви момичета и им кажа нещо супер лесничко, тип аз ще направя еди какво си. Искам това да променя. И отговорът отсреща е в смисъл. Е, кое в смисъл, бе, майка му стара, толкова ясно му казах съобщително изречение с точка накрая. Да, бе! Да, бе, да. Изразява критическо съмнение в достоверността на предоставените факти и настояване на проверка на посочените тези. Да, да, ама... Еба си якото! Израз на екстремен възторг от дадено явление или материална придобивка. Изразът тук включва два сегмента, възвратната частица на глагола еба, еба си, т.е. правя секса самия себе си, и членуваната форма на прилагателното яко. Т.е. смисълът е, че въпросното явление или материална придобивка докарва реципиента до самопредизвикан оргазъм. Винаги казвам този израз, когато се видя плочките. Но гад ти позьорския влогър. Той не е като другите. Той само се хвали. Некъв такъв, неква такава, некви такива. Некъв такъв, некъв такава, некви такива, аз това не го ползвам. Това специално го оставям на хората, които не знаят други прилагателни. Целта на това словосъчетание е да засили вниманието към определени качества на дадения субект. Веднага след това идва прилагателно. Некъв такъв ухилен, неква такава. Скандална, известна. Просто некви такива наркомани. Некво, никво. Състояние на силен душевен дискомфорт. Не ме занимавай! Тук виждаме категорично разграничаване от проблемите на събеседника. Не ме занимавай! Не ме занимавай! Не ме занимавай! Предполага се, че по някакъв начин, в някакъв предишен момент, той е занимавал и оттам пък е бил занимателен, съответно атрактивен. Но в последствие тези занимания очевидно са станали досадни за реципиента и сега той ги отхвърля с категоричната декларация. Колега! Не ме занимавай с глупости, бе! Казах ти, не ме занимавай! Стига, да не стаха ми ушите! Ще ми спукна папарача! Използва се в случай, че горния израз не е подействал. Обикновено се вкарва и лека заплашителна нотка, за да разбере събеседника, че е минал всякакви граници на занимаването. На храника! Аз цял живот раздавам! В съвременния сленг глаголът храня надвишава общоприетия смисъл на доставям продоволствие някому и се използва по-скоро за обиждам някого. Кебабчета, кефтета. Храната всъщност представлява топла хляб, голям набор от оскърбления, бира и лимонада, които реципиентът приема недоброволно, т.е. той не иска да се храни. Злоят е към убиите, но бива нахранен на сила. Ма аз тук по-скоро използвам да ви кажа натропал го, но като имаш предвид, че хранене и тропане така са в двата края на хранителната система и общо взето затварят цикъла. Направи го на 10 стотинки. Това словосъчетание вече отбелязва приключил вербален конфликт, който съперникът е бил унизен, резултатът наистина е бил болезнен и е докарал губещата страна до състояние на 2 стотинки. Тук пък аз, например, използвам да правя го на 3 стотинки, явно аз съм малко по-жалостив. Вау! Браво, брат! Уби ги! Сладурски! Израз на нескрито удовлетворение от качествата на дадена придобивка. Видях един много сладурски бутуш. Той ми купи едно много сладурско
Мезонетче. Дойде ми. Кога настъпва първата менструация? Старта на менструацията. На мен ми дойде. Преди цикъл, по време на цикъл, след цикъл и по време на овулация. Искам да ви кажа, че не бива да се срамувате да питате вашата майка. Така майка ми го очакваше като цяло. То по-скоро си е съвсем нормален физиологичен процес. И отидох до туалетна и в този момент видях, че ми е дошло. Формата за минало свършено време на глагола идвам се използва за изпадане в състояние на внезапна менструация. Е, точно това дойде и все още не съм го използвал. Ако това състояние се е забавило, изразът придобива сериозен, тържествен, триумфален характер. Нямам си на идея. Това е израз. Съвременен вариант на Сократовото... Човек само когато знае какво му е... Аз знам, че нищо не знам. Само аз си знам какво ми е. Тук обаче композицията е малко странна, искам да обърнете внимание. Както виждате, започва с нямам си, което е естествена опозиция на имам си. Но вторият елемент също тук е много нестандартен. На идея. Той е па, тая па. Изразява възмутено удивление от дадена постъпка на нашия обект. Ели беги от тук! Призив към неприятен субект да промени рязко координатите на местонахождението си. С него субектът е подканен не просто да си върви, а да изчезва с максималната скорост, на която е способен. Това беше Лудия Ванка в вече покойното шоу на Слави, където идваше Краси Рапов облечен като Ванката и кажеш там ели беги от тук! Ели беги от тук! Ели беги от тук! Къде пише за Виктория? Ей тука, къде? Ама бега от тук! Викам означава казвам и обозначава човека като един свръхемоционален такъв. Съответно той не просто казва, той дори вика. И му викам, ти за какъв си мислиш? Аз тук дето става, викам, дето дойдох при малко, викам, че ти, викам, ще ми вземеш място, викам, не става така. Викам, ти полудели, въпъл на изконния стремеж на всяка жена към нормалност. В момента в който нещо наруши представите и за ординерност. Тя реагира остро, диагностицирайки събеседника си с остро психическо разстройство. Мило! Изразът, с който се назовава сегашния сексуален партньор при някоя дама по време на телефонен разговор с него. Защо обаче е в среден род, при положение, че е за мъж, никой не знае. Мило, мило, аз знам, че това може някой го използва. Има някакви други по-лигави неща, делфинче, бебенце, не знам си какво. Ама това е мило. Леко ми напомня на руската дума за сапун мъйло. Където. Значи това е най-универсалният израз хора за всички възвратни местоимения. Който, която, което, които, чието, чиято, чието, чието. Вече по-напредналите в езика, вече те могат да се разбират помежду си, съответно използват по-кратичката форма къде. Например, е той къде прави хороскопите, е той където откраднавания бензин, е тая къде пуска на всички ли е. И пристъпваме към най-уникалната реплика, много отличителна за всички жени с прекомерно високо самочувствие. Ти! За каква ме мислиш? Бунт срещу оковите на клишетата и предразсъдъците. Обществото незаслужено е поставило потърпевшите в една категория, която тя не заслужава. Тя категорично отказва да бъде такава и търси ново позициониране на аза си, в който пък мъжете могат да подхождат с повече респект. Пичове, ако класацията ви е обогатила, цъкнете по един лайк, моля. Може да напишете долу в коментарите кой български израз съм пропуснал. Много се радвам, ако ме последвате в Instagram, ако ме последвате в Facebook. Цъкнете един subscribe, защото иначе краят е близо. Някакъв депресиран влогър такъв. Сува смъртта. На този свят съм сит. Моят труд, твоя кеф. Мерси. Чао.